Пловдив е прекрасен град и продължава да расте. Като всеки бързо развиващ се град без релсов транспорт, Пловдив има проблеми с трафика. В града са регистрирани над 220 000 автомобила, още 40 000 влизат и излизат всеки ден. С тях се движат хора, които отиват на работа, на лекар, водят децата си на училище или на спорт. В резултат предвижването става все по-трудно, а хората губят време, нерви и пари в задръстванията. Всеки проблем има и решение, ако държавата и местната власт са на мястото си. Едно от тези решения е изграждането на градска железница в Пловдив. За нея се говори от 80-те години на миналия век. Никой обаче не направи нищо, за да се реализира този важен проект за Пловдив и околността до 2022 година. През 2022 година градската железница на Пловдив беше включена в плана за възстановяване и устойчивост. През 2023 година, заедно с Националната компания Железопътна инфраструктура, проектът беше рестартиран и вече има идеен проект и изготвено задание за възлагане на техническо проектиране. Железницата ще осигури бързи и удобни връзки в цялата област, от Карлово до Асеновград и от Пазарджик до Първомай, без трафика да минава през Пловдив или по тясното и винаги задръстено околовръстно шосе. Вече е готова спирката до летището, планирана е и тази до най-голямата индустриална зона край Пловдив. Служебният кабинет на ГЕРБ обаче започна да бави работата по проекта. За да се здобие Пловдив с европейски транспорт, трябва да има мнозинство за нормална европейска България в парламента. Дали това ще се случи? Решавате вие на 9 юни.